от ръководителят на ателието Гергана Пинова. Пресочената изложба с бокали ще е покупа от 14 февраля тук в Гарган. Пресочената ще е продукция от Алма, както се оглавя, аз съм ръководителят на керамика на Славински ден. Аз се виждаме, за да направя така техническо стандартно изложба на което гледаме на едните изложения. Обичам да провокирам зрителите и участниците в самите изложби, да на стандартен начин на показването на самите произведения. Просто намерихме един добър повод да поканим родителите на Поташо Вино и въщаваме част да бъде изработена от самите деца. Естествено, случая, по който минахме, обсъждахме чашите като бокала, като визия, как изглежда царската чаша в фирмус като скъпата керамика. Говорихме за свещения дарал, как изглежда това и защо е свещен. И така минахме през различна визия, докато всяко дете е избрало свой собствен подкъс, който е изработен от една бокала. Няма глупа една чаша, която да прилича на другата. 20 деца са участници в проявата. По атрактивен начин, по звънки на главата, с магнит, се представят своите чаши, се намеем в тях и ще ги принесат на своите родители. За моя радост, инициативата беше подкрепена от регионалния историческия музей,